The Best of тройка на разсъмване. В събота и неделя от 8 до 10. Ало? Добър ден. Здрасти, ама много е шумно при теб. Моля те да помогнеш, че някакъв шум страничен има. Няма как на работа, съжалявам. О, добре, викай по-силно и казвай. Трябва ли задължително да споделяме на някой, ако имаме проблем с гаджето? Не е задължително, ако обаче ти стане много напечено и имаш нужда да си излееш душата, кой ти е най-довереният човек? Сменям гаджето. Като имам проблем с гаджето, сменям гаджето. Много лесно. Пак няма съвършени хора. Ако не сме един за друг, си намерим по-други. Ема вие не се срещате готови и перфектни. Хората се напасват, опознават. Освен това, така можеш да разбереш дали този човек, като има някаква трудност, ще се пребори, ще се опита да разбере. Вие да не сте телепати, да знаете кой какво мисли. Ами не сме телепати, ама аз вече ми е минало времето за гаджета. Женя съм с две деца, ама на времето така практикувах. Ти сега... добре. Ти даваш опит. Ясно, На времето така практикувах. Не сме един за друг, сменяме се. Веднага ли разбираше, че не сте един за друг или трябваше да мине известно време? Минава просто известно време, тя те опознава, ти опознаваш и всеки си прави преценка за него. С жена ти как разбра? За жена ми при нас неща станаха бързо, аз прибрах в чужбина. Април месец запознахме и то по интернет, в един сайт. И излезнахме на среща, после на втора, на трета и вече до една-две седмици живеехме заедно. И до декември тя беше бремена вече. Те парите кога свършиха от чужбина? Като забремения. Да ти кажа, съм си ушъл с 20 евро от чужбина. Не съм си ушъл толкова. Нямаше ли някой случка преди от типа на да те подразни за конкретно нещо, да отиш при някой приятел и да кажеш: моята наш как ме дразни, тук ще чупа глава. Виж тя да си ме дразни, аз сега ми си казвам какво не ми харесва, какво такова. И се уточняваме помежду си, няма смисъл да ни знаят. Ето виж, че това е готиното, като имаш някакъв проблем, не я сменяш с друга, сядаш и го уточняш. Да, и сега ми си казваме, жена така, има проблем тук, там, трябва да си го уточним, си го правим и така. По чия инициатива заживяхте толкова бързо заедно? Моля? По чия инициатива заживяхте толкова? Взаимно. Просто така от само себе си станаха неща. Супер. В нормалните връзки така стават нещата. Пожелаем разбирателство. Благодаря. Иначе все още страст, пламък, това. Моля? Привличане има ли още? Яко всеки ден. Супер, чао! По колко път? Стига ред! Ако децата ни остават по-така на спокойствие, може и по 3 пъти. Супер сте. Чао, весел ден. Ало, добро утро. Добро утро. Обаждам се във връзка с темата за отстъпване на място в градския транспорт. Понеже аз съм, така да се каже, студент и всеки ден ми се налага да пътувам от дома до учебното заведение и обратно, и виждам много повече от 80% от моите връстници, които също отиват на лекции или на такива работи или на кафенца, които като се качат в градския транспорт, когато се качи някой възрастен или някой в неравностойно положение, как седят и все едно никой няма до тях, и това в известен смисъл ме дразни. В смисъл такъв, че ако бяха те на тяхно място, щяха да направят проблем. Даже щяха да дигнат скандал в обществения транспорт, защо не са и отстъпили място и такива работи. Обаче съм забелязал, че в днешно време повечето от младежите на 22 плюс години са, така да се каже, високо в небесата летят. Добре, а защо, така да се каже, в известен смисъл ти си мълчиш? Тоест, когато видиш нещо подобно, защо не направиш забележка на човека, който видимо си прави оглушки? Да се сбиеш. По принцип, когато видя подобна ситуация, гледам да отстъпя моето място, независимо, че примерно съм станал в 5:30 сутринта, за да отида на лекции или някъде другаде по задачи. И гледам да отстъпя моето място и до някъде изчаквам. Разбирам. Мисля, че не, може би се опитва да даде пример, т.е. отстъпвайки място, наоколо сигурно има и други хора, които е по-добре да седнат. Се надявам, че така деликатно даваш пример на... Аз исках да те попитам друго. Когато, да речем, ти не си седнал, прав си, обаче до теб също седи права, да речем, възрастна жена с турби, така да се каже, или пък бремена, пък някой келеш се е разположил и си подсвирква. Защо не му кажеш: момче, стани? Като бяхме млади, бяхме много изморени от цялата тази мисловна дейност, нали? Каква глупост да направим през деня.
По принцип, когато видя някакъв такъв младеж, който не дава 5 пари за възрастните хора, вътрешно в мен ми се иска, честно казвам, да го малко по-брутално ще прозвучи. Кажи, какво да го направиш? Да го удуша. Защото по принцип, нали, като видиш някой възрастен човек, че седи прав в обществения транспорт, поне се замисли, ти може да е някой твой, примерно баба или някой на някой познат роднина, нещо такова. Обаче днешните младежи си мислят за техните си работи и изобщо не им показва нищо. А пък младежите едно време какво бяха? Обаче искам да ти кажа, че с мълчанието си ти всъщност го подкрепяш. Едно време на сила, като бяхме чудачета, пренасяхме възрастните по пешеходната. И да не искат, пак ги бутахме по пешеходната. Защото трябваше да събираме точно. Посредством какво ги буташ? Посредством ръце. Се огледаше с киселите млека. Дай да ти помогна. Не благодаря, няма. Не благодаря. Наистина притесняваш ли се да отправиш забележка? Или просто да кажеш, мило, извинявайте, бихте ли отстъпили място? Човека е добре да седне. Не, изобщо. Защото аз съм правила такива неща на времето в 7-6. Бях студентка. До мен се возеше един човек и така си бъркаше последователно и в двете ноздри, че ако имаше мозък, можеше да си го извади оттам. Учтиво се наведох и му казах: господина, нали знаете, че не е възпитано си бъркате в носа в транспорта? Той ме погледна, стресна се както беше с пръста и спря. Така. Само пример дадох. Изчакате да слезеш. Въпросът е в той, че примерно ако отидеш да направиш на някой тинейджър, да го кажем, забележка, за да отстъпи на някой възрастен човек място, той кой знае какво си мисли вътрешно в себе си, то с какъв е, че да ми прави забележка и такива работи. Знаеш колко ми пука какво мисли? Важното е да стане, за да седне то, който има нужда. Точно и аз така мисля. Да, ти откъде се обаждаш? Аз по принцип съм от Велико Търново, обаче в момента съм в София и съм, така да се каже, на работа. Какво работиш? Като охранител. Добре, като си в София, хем си студент, хем работиш, имаш ли къде да си готвиш или ходиш по ресторанти? Готвя си или се купувам, така да се каже, обаче за ресторанти не ми остава много време да ходя на ресторанти, пък и така да се каже съм, как да го кажа, финансово зависим. Да, добре. Да ти пожелаем успех. Всичко добро. Благодаря. Чао. The Best of тройка на разсъмване. В събота и неделя от 8 до 10.